Понеже много хора ме питат, ама аз карах с това ударче 3 месеца, или една година, или 2 години и изведнъж ми се спука стъклото. Значи никой не знае стъклото кога ще се сцепи, затова отстранявайте проблемите докато имат още ударчета, а не докато се стигне вече до смяна на стъкло, до цепка и така нататък. Оправяме и цепки, но най-важното нещо е един удар да се защити и да може след удара веднага да се сложи нещо или безцветно тиксо или лепенка, за да се защити това нещо от мръсотия, чистачки, миене на кола и всякакви такива неща, и веднага трябва да потърсите съдействие, защото иначе влиза мръсотия в удара, после си личи, ремонта не става точно както трябва, лепилото не може да хване хубаво. За да избегнете всички тези проблеми, просто защитавайте ударите и ги оправите докато са малки. Не чакайте да стане цепка, да мини време, защото ударът не е растял. Той тръгва ли да се цепи, няма спиране. Това е посланието от нас. Доверете се на Autoglass сервис и няма да имате проблеми с вашите автостъкла.